държавата Украйна са дадени от болшевики, са дадени от Ленин. Границите, които са определени, не включват и не обособяват някаква етнически обособена територия, в която живее определен народ с етническо самосъзнание. Самосъзнанието на населението в Украйна, които са в юго-источна част и източната част, и тези, които са в западната част, има голяма разлика. Имало е такива тежнения за независимост, имало ги, но има много хора, които считат себе си за едно от целия руски народ. Чудно ли е, че след толкова от 4 века заедно САЩ са много по-мала държава? Може ли източните щати да кажат, че са по-американци или примерно тексасците да не са американци, тексасците да опитват да се отделят от тази нация? Те имат едно общо минало, толкова години в една държава са били. 400 години са в една държава. След преврат 2014 година, когато дойде това с съдействието на Съединените щати извършен този преврат, не го казвам аз, има достатъчно политически лица, специалисти, професори, политолози, които ясно го казват. Илон Мъск наскоро каза това нещо. Които за всеки човек днес, който разполага с тази информация, която общо циркулира и сме запознати всички, ясно се вижда провокацията, ясно се вижда кой е агресора. Защото руският посланник в България, Митрофанова, в интервюто за Грабовски също каза: ако се бяха спазили Минските споразумения, нямаше да има никаква война. Русия не е целяла война. Защото пък казваме, 400 години тази територия, този народ в една държава, интегрална, напълно интегрална част. И в момента да кажем, на базата на какво да се формира едно самосъзнание този народ, украински народ, когато са толкова свързани с руснаците. Когато виждаме и да говорим, че ние сме за демокрация и върховенството на закона ни интересува и така правата на човека, всичкото това е прах в очите на хората, което ето, самите Съединени щати е част от сегашните управляващи. Такава вътрешна война беше срещу президента Доналд Тръмп. Защо? Защото неговата програма беше Америка на първо място. Да се пресекат тези участието на САЩ от тези глобалистични тенденции в установяването на един център за управление, хегемония на целия свят, връзките на самата американска държава с интернационални корпорации, финансови капитали и така нататък, които Тръмп по време на неговата предишна предизборна кампания ясно говореше, че предишното ръководство с сключени договори с международни компании предава суверенитета на Съединените щати на тези държави. И за каква демокрация става въпрос? Тези неща е редно да се знаят. Защо САЩ не допуснаха да бъдат разположени ядрени ракети в Куба? Защо? Защото очевидно е, че това е вижда като заплаха за своята национална сигурност. Разумно, ясно, очевидно е така. Защо Русия да няма право да поиска да се гарантира нейната сигурност? И тя това го направи. Толкова години Русия искаше, настояваше и говореше. И Владимир Путин през цялото време беше последователен на това. Изтъкваше, че този модел на
еднополюсен свят, към който върви западния свят, това не е изгодно за този свят. За целия свят не е изгодно. Напротив, многополярността, много центрове, които са на така силни, суверенни държави, които имат равнопоставени взаимоотношения, това е в полза на всички. Това е причината, до която доведе тази криза. Така че да не прибързваме, да нарочваме един агресор единствено и само едната страна в конфликта за агресора, другата въобще така невинна жертва да се представи, да са всичките сили, целият свят ще трябва да помогне на тази жертва. Нещата не са така и особено ние като човеци носим отговорност, която ако тук поради условията, в които живеем, които този свят, каза Господ, е предаден властта на княза на този свят. Дявол, който работи с манипулация, който работи с страх, всяване на страх, контрол. Ако тук успее така да се нагласят нещата, да се скрият, да се изкриви правдата, пред Бога обаче ние не можем да скрием нищо.